топлофикациите трябва да върнат на клиентите си 65 милиона лева. Кога и как ще стане това? Отделен ред ще бъде указан с каква сума се намалява изравнителната сметка поради надзетите пари за природен газ за изминалите 8 месеца. Колко пари топлофикациите трябва да върнат на всеки клиент по-отделно, ще стане ясно най-късно до средата на юли. Компенсациите заради намаляването на природния газ с 40% ще бъдат приспаднати с задна дата от изравнителните сметки за последния отоплителен сезон. Николай Минков е в студиото ни с последните новини по темата. Здравей! Как всеки клиент ще може да разбере кога, дали и колко от парите му са върнати? Добър вечер! Както стана ясно, сумата е колосална, 65 милиона лева за всички топлофикации, които са надзели последните 8 месеца от отоплителният сезон заради поевтиняването на природният газ от август, продължение до 31 март тази година. Само за топлофикация София сумата е 48 милиона лева, съобщи председателят на КЕВР за посвета у нас Иван Иванов. А иначе каква е процедурата от тук насетне? В следващите 3 дни всички ТЕЦ-ове, които ни снабдяват с парно и топла вода, трябва да предоставят отчет в регулатора какво количество топлинна енергия са произвели. На тази база, в 7-дневен срок, КЕВР трябва да изчисли точно какви пари ще ни връщат топлофикациите. Как ще стане това? Това ще стане чрез изравнителните сметки тази година. Те трябва да бъдат готови в средата на месец юли. Нова дата обаче има за обжалването на показанията на нашите топломери и тя е края на месец август. Подробностите в следващия репортаж. Топлофикациите няма да връщат надвзетите пари, а ще приспадат сумите от изравнителните фактури, обясни председателят на КЕВР. При представянето на изравнителната сметка, където на отделен ред ще бъде указан с каква сума се намалява изравнителната сметка поради надзетите пари за природен газ за изминалите 8 месеца. Предвидено е как ще се процедира и при свръхнадписани фактури. Когато сумата, която трябва да се възстанови, е по-голяма от тази, която поначало е в изравнителната сметка, в следващата месечна прогнозна сметка, топлофикациите трябва да си изчистят своето заплащане към крайните потребители.